Държавният секретар на Съединените щати Джон Кери на посещение в България. Визитата преминава при драконовски мерки за сигурност в София. След 20 минути започва пресконференцията на Джон Кери и Бойко Борисов в Министерския съвет, която BTV ще предава на живо. Рада Домусчиева следи визитата на американския държавен секретар, а Полина Ботева мерките за сигурност. Здравейте! Рада, първо към теб. Здравейте! Джон Кери и делегацията му пристигнаха късно снощи на летище София. Това не е изненадващо, тъй като е нормално за американските делегации да не съобщават точния час на пристигането си и на отпътуването си. Това, разбира се, от мерки за сигурност. Тук в президентството делегацията спази часа си и пристигна точно на време. В 10 без 15 започна срещата с президента Росен Плевнелиев. Той посреща госта си на входа на президентството. Делегацията е и заместничката на Джон Кери Виктория Нюланд, както и служители на Американската дипломатическа мисия. Той пристига тук от Швейцария, където вчера беше обявил на среща с представителя на ООН за Сирия, че подкрепя усилията на Русия във връзка с разрешаването на конфликтите в Сирия. Темата е била обсъдена и по време на срещата вътре в президентството с Росен Плевнелиев. Най-важното, което от президентската администрация подчертаха от разговорите между Плевнелиев и Джон Кери, е, че Съединените щати и България препотвърждават своето стратегическо партньорство. Кери е съобщил също така, че Съединените щати застават твърдо за своите партньори. Била е обсъждана енергийната сигурност на Република България и свързаността с газови доставчици, с газовите доставки от съседни на България страни. Дали са обсъждани газовите доставки с Гърция, нямаме информация. Били са обсъждани и конкретните мерки за борбата с тероризма и рисковете от терористични заплахи в геополитически план. Разбирайте, обсъдени са отношенията и кризата в Украйна, разбира се и опасността от терористични атаки заради активността на Ислямска държава в Сирия и Ирак. Обсъждани са също така и зависимостта на България от един оръжеен доставчик. Росен Плевнелиев е подчертал, че българската държава е поела ангажимент да увеличи разходите си за отбрана на 2% и да става все по-независима от доставките на руско оръжие. България и Съединените щати са подчертали и добрите си намерения да развият все повече отношенията си в икономическите и в културните сфери. Рисковете за тероризма са били също фокус, както вече казах, и България е поела ангажимент да проведе реформи през 2015 година, включително и в съдебната сфера. Джон Кери и делегацията разгледаха след срещата с Росен Плевнелиев в ротондата Свети Георги. Изрично от Американското посолство бяха пожелали той да бъде запознат с един голям и значим културен обект тук в София. Делегацията се снима с гвардейците, много им харесаха. Обърнаха и специално внимание на сградата на партийния дом зад мен. Дори си правиха снимки с тази сграда, доколкото може да се направи такава снимка. Тук в момента се провежда и протест на партия Атака. Това са народните представители от Атака, които се намират в другия край на партийния дом. Протестът е мирен. Те протестират срещу това България да бъде колониална държава и да изпълнява разпорежданията на Съединените щати. Това е за сега от тук. След малко започва и пресконференцията на Джон Кери и на премиер Бойко Борисов. Благодаря ти, Рада. Сега към Полина Ботева за изключителните мерки за сигурност в София. Добър ден, Поли. Има ли към момента проблеми с придвижването? Здравейте, колеги! Наистина, мерките са изключително засилени. Централната част на София е буквално почерняла от полицейско присъствие. Очаквано района на Народно събрание, Министерски съвет и президентството е напълно отцепен на достъпът за гражданите, разрешен единствено с специални пропуски. Забранено е паркирането пред Народно събрание, а специален полицейски кордон пази целият път по булевард Цариградско шосе към булевард Цар Освободител. Въпреки предупрежденията, мерките за сигурност изненадаха някои от столичани и причиниха известно неудобство. Повече за реакциите може да видите в следващия репортаж. Дипломатически ескорт и включена сигнализация са често срещана гледка по централните булеварди днес. Още от вчера улиците бяха разчистени от паркирали автомобили. Прозорците на сградите останаха затворени. По-добре мини от тук да е сигурно. Да е сигурно, по-добре от тук да стигнеш до това. По-голямо неудобство за столичани беше ограничението в движението. Както за автомобилите, така и за пешеходците. От сигурно 6 сутринта вече са изолирани и тротуарите, не може да се мине. Така че според мен е притеснително и
Все пак всички сме хора. Не би трябвало по такъв начин да се ограничават движението на хора. Визитата на Джон Кери затрудни и работещите в отцепения район около Министерски съвет и президентството. През кордона преминаваха единствено гражданите с специални пропуски. Високопоставена личност е, но ние не трябва да бъдем потърпевши в случая, защото ето закъсняваме на работа, отбиват ни и не може да си минем по улиците, които отиваме на работа. Целият център затворен, което не е редно. Закъснявам. Аз вече закъснявам. Колко трябва да обикаляте сега? Цялото това каре трябва да обиколя, за да вляза от тази страна. Това е безобразие, нямам думи. Ограниченията ще са в сила до отпътуване на американската делегация. По информация на BTV, държавният секретар на Съединените щати ще напусне страната ни в късния следобед. Неудобство предполагам, че ще причини и от пътуването на самата американска делегация, когато отново полицаите, които виждате около нас, ще трябва да отцепят цялото трасе по пътя към летището. Както разбрахте, нашата информация, че това ще се случи след обед. Дали наистина тогава ще бъде и как ще продължи движението в столицата, ще продължим да следим. Полина Ботева за ограниченията на движението в София и мерките за сигурност. Благодарим ти.